Здравейте, приятели! Хора на родителска среща на... Майките са ни на родителска среща в училище. На двете не. Не, няма да стане много добре. Да, само на твоите. Добре, айде. Майките ни са на родителска Среща. и ние ги чакаме отвънка. Да. Да. Малко на мен тук ми се виждат чорапките, ама И мене. никой не ги вижда. Така, виждате ли, тук това е смях за децата. Това е много готина книга, в нея можете да се забавлявате. Има много неща вътре. Това е най-хубавото. Това е пътеводител за път и за хубаво време, защото просто когато ти е скучно и да. Така, имате, купете си и втора, и първа, и трета част. Много са готини. Чао! Така, хора, сега ще питаме... Ама, чакайте, ще се видим. Сега ще питаме. Питаме ето това, 12-ти въпрос. Чак само да го... Под какъв вид дръвче се скрива зайкът при дъжд? Какъв вид? Такова. Не може... Чакай. Под какъв вид се скриват зайците? Какъв вид? Когато вали дъжд. Дупка. Трябва ли да е дупка? Мокро! Под мокро дърво. Така, аз съм... Така избирам. Не. Това не е ли където? 12-ти въпрос. Аз ти зададох 12. Не, ти ми зададе друг. Не, 12 ти зададох. Ето виж, ето този аз ти зададох. От какъв вид се скрива зайкът при дъжд? Така, избирам 14. Не гледай. Къде дори полицаят сваля шапка? Докато се къпа. Не. Кога сваля шапка? Да, полицая. Когато яде? Не, Когато не е на работа. не, Когато е без униформа. не. Отказвам се. Лед. Лед. Как лед бе? Пише лед, гледай. Къде дори полицаят сваля шапка? Отговор при фризьора. О, боже, аз си помислих, че това е отговора. Хора, чао, че свършва шорта. Чао! Хора, между другото, аз си мисля, че отгоре са им отговорите, защото тази книга не съм я чела. Чао! Защото е най-бона. Чао. Аз съм много зле в живота.